Твоя ден продължава. Ние продължаваме своята дискусия с моите следващи гости. Тя така естествено започна преди да влезем в ефир, но разбира се, за да бъдем заедно с вас, уважаеми зрители, сега ще я започнем от начало. Ще си говорим за извънредното заседание на Столичния общински съвет заради напрежението с мигранти. Има такова искане, входирано е и вече е ясно, заседание ще има. Антон Хекимян е тук при мен от ГЕРБ СДС и Бонка Василева от Продължаваме промяната, Демократична България. Спаси София, здравейте, добре дошли. Здравейте, благодарим за поканата. Здравейте. Сега, да ви попитам, на каква позиция сте по темата? Има или няма напрежение заради мигрантите в София? Или има напрежение, но то е в рамките на локални райони? Тук не става въпрос за мигрантски натиски, някакъв глобален проблем с мигрантите. Ще дам думата първо на дамата в студиото. Госпожо Василева, заповядайте. Има напрежение, но то е изкуствено, определено изкуствено създадено това напрежение. И вие може да го видите и в протеста, който беше вчера вечерта. Аз продължавам да твърдя, че не може политическо лице да организира протест. Политическо лице, което преди 3 месеца е било кандидат съответно за района за кмет, сега изведнъж решава да организира. За кого говорите? Дайте за Борислав, как беше? Тодоров. Тодоров, да. Борислав Тодоров, кандидат за кмет на ГЕРБ СДС коалицията. Сега той е организатор ли обаче? Той е организатор, той е подал официално искането за случването на този протест реално. Мотивирал се. Това е абсолютно скандално. Това е политическо идеята. Отваряме скобата, за да каже господин Хекимян, всъщност така ли е, организаторът той ли е? Всъщност ние виждаме стария прием на Демократична България, Продължаваме промяната, вече може да включим и Спаси София, когато има голям проблем и когато зрее напрежение, те да се опитват да изместват темата, защото това, което прави госпожа Василева, е изместване на темата. Тя нарича протеста политически и се опитва да измести дискусията за това дали трябва политическо лице или бивш кандидат за кмет на ГЕРБ да организира протести. Този човек, господин Тодоров, организирал протеста като гражданин. Вчера имах възможността да бъда на този протест. Бях там в подкрепа на хората, но и преди всичко да чуя техните искания. И затова смятам, че не трябва и кмета Терзиев и спасителите на София да заравят глава в пясъка, когато има проблем. Ако госпожа Василева отиде в квартал Ловча купел и сподели, че този проблем е изкуствено насъден и изкуствено се насажда напрежение или притеснение от хората, смятам, че със сигурност няма да бъде разбрана и приета. Аз имах възможността говоря с семейства. Въпросът е един, на който абсолютно може да отговорите. Ето ги семействата, вижте ги. Това са семействата. Само госпожо Василева, момент. Опасенията са, господин Хекимян. Какво се е случило на протеста? Вие, между другото, вчера защо не бяхте там? А защо трябва да идвам на протест, който може да генерира напрежение? Защото аз бях един ден по-рано. Моля ви за уважение само и към мен, за да си задавам въпросите и да може да върви дискусия. Искам само да отговорите на въпроса, господин Хекимян, за това дали наистина се вдига една политическа топка, която вие да отиграете и да върнете в терена на Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, защото това е опасението с думите на госпожа Василева, и да се върнем към същината на темата. Госпожо Василева, вие участвахте ли в протестите 2020 година на жълтите павета? Да. Политически ли бяха тези протести, защото включително на Демократична България участваше в тяхното организиране? Не, не смесвайте нещата, защото вие ги смесвате и ще ви кажа. Вие казвате, че е скандално. Вие ме прекъсвате, нека аз да кажа моята теза. Тази тема е особено чувствителна. Тази тема е чувствителна поради два факта, защото хората много трудно разбират какво е търсещи убежище и закрила хора и мигранти. Защото ние говорим за лица в тези центрове, които са минали проверка. Идват от лагерите за настаняване, проверени са от ДАНС, търси се за тях статут, т.е. дали ще им даде агенцията статут на беженци и реално на трайно пребиваващи. Това е абсолютната истина. Ако говорим за каналджийството, нека да върнем топката при вас. Каква е охраната на границата? И ние да имаме ли? Ами да, защото вие направихте тогава ГЕРБ с патриотите, направиха една напълно неадекватна ограда, която с лозарска ножица може да се среже и да се прескочи с стълби. Отново виждаме изместване на темата. Вижте, когато госпожа Василева казва протест е политически, това е скандално. Когато те са организирали политически протести, това тогава не е скандално. Просто исках да направя този паралел за зрителите. Знаете ли, аз се надявам и вие да ме...
сега, вие да ме слушате. Може да думата, хайде да стигнем до същината. Да. Приемаме, че затваряме темата политически протест, не политически протест. Имате си аргументите. Нагледали сме се на протести. Политически, не политически, така нататък. Вярвам, че сред тези хора има такива, които нямат политическа окраска и с това започнаха и първия ден, че не искат да ги обвързват с политици, не искат и политици на тези протести, защото се притесняват за сигурността. Правда. Същината е, какви мерки? Защо настоявате за това извънредно заседание днес? Настояваме групата на ГЕРБ-СДС за това извънредно заседание, което ще се случи в четвъртък. Първо, за да разберем какви мерки е предприел кметът Терзиев след проблемите в центъра на града и след като има безброй сигнали от район Овча купел за проблемите с хората, които в момента са в бежанския център. Искам да разкажа нещо на зрителите, за което те със сигурност не знаят детайли, защото не всички живеят в въпросния район. Този бежански център само до преди няколко години е бил място, където се настаняват семейства, майки и деца предимно. В последната година и половина-две промяната, може би господата и госпожите от Продължаваме промяната трябва да дадат отговор на този въпрос. Защо там се настаняват младежи, млади момчета и мъже? Профилът на хората е изцяло сменен. И всъщност вчера на протеста имах възможност да разговарям с семейства, които бяха дошли там с децата си. И те ми казаха следното. Ние преди дори помагахме на хората, които бяха в този център. Носихме им дрехи, помагали сме им. Това са майки с деца. От година и половина там има младежи, там има млади мъже, които ни притесняват. Сега да изясним нещо, защо промяната трябва да отговаря от гледна точка на това, кой управлява чисто... Защото от пролета на 2021 година не управлява ГЕРБ. Отговорността къде е? На практика в столичната община за този център. Отговорността е, че когато в един наситен район с училища, детски градини, хоспис и университет има проблеми и хората се оплакват, кметът и районният кмет направили ли са необходимото, за да помолят държавата или да предложат на държавата изместете този център или поне изместете младежите от този център и младите мъже от там, за да не създават напрежение у гражданите. Нещо много важно. Хората сами са си създали час, вечерен час. Вие разбирате ли за какво става въпрос? В 8 часа младите момичета и жените предпочитат да са вкъщи, за да нямат проблеми. Госпожо Василева, отговорете наистина, ако имате информация, какво е случило в общината и дали смятате, че този проблем се е задълбочил от година и половина, откакто промяната... Вижте, проблема със сигурността в София не е проблем от вчера или от днес. Може да кажем, че проблема както в Овча купел е проблем, така е проблем и в Люлин, в определени райони. Да, взимат се мерки. И така рекламираната 3800 камери, които са работещи, знаете ли, че от 10 месеца тези камери не се поддържат в Столична община? Нямат поддръжки и 400 от камерите са абсолютно дефектирани. Извинете, говорите като опозиция, не, говоря а в момента имате управляващ кмет. Който сега установяваме, да, от 3 господин месеца. Терзиев от 3 господин месеца, Терзиев да е там, където трябва да... Момент, аз ви слушах най-внимателно и не ви прекъсвах, защото имаше неща, много които исках да обаче говоря. Първо да отговорите на конкретните отговоря. Мерки, които конкретните са мерки. Да. Ние 2 дни преди протеста бяхме с господин Стефанов, кметът на Овча купел, да разговаряме с председателя на Държавната агенция за бежанците. Имат желание. Държавната агенция за бежанците е, предприела действия от 2022 година. Първо с желание МВР да охраняват тези центрове за по-голямо спокойствие и както на обитаващите центровете, така не се охраняват. Защо? Охраняват се от частна фирма. Защото сумата, която от частна е поискана, фирма, да, обаче се охраняват. Не от МВР, а от частна фирма. Да, много по-голямо от възможностите на бюджета на Държавната агенция. Значи, когато бяха мигрантските вълни... Дайте да говорим тогава за пари и кой взима тези решения. Значи, може държавата да плаща, ние да плащаме на частна агенция, фирма, ама държавата не може така, да си пази това държавната. Това не е ангажимент на Столична община. Това реално е на Министерски съвет. Трябва да се вземат решенията. Сега има вкарано законопроект от господин Борисов и господин Пеевски, както знаете, за увеличаване на щатните бройки, както по границата, така и да охраняват такъв тип центрове за настаняване. Това е добра... Аз приветствам това желание и бихме го предполагам, че и народните представители ще подкрепят тази идея, но нека да отговорим и дали има достатъчно хора, които да влезнат да охраняват. И дали има и пари, защото това защото се заплатят също става дума за доста средства. Да се върне обаче на охраната. Аз съм съгласен с госпожа Василева и благодаря, че тя оценява работата на Бойко Борисов и на ГЕРБ. Не, не оценявам работата, оценявам, че не се е случило нещо години наред. И ние да, сега, последните няколко години... Изпратен и изправени пред този проблем, веднага се дига дъвката. Ето, знаете че ли, вие ме прекъсвате. Тази дъвка се дига винаги, когато има проблем и то ще ви кажа... Не, че се
Дига се тази дъвка, разбира се. Но трябва да говорим за турски поток и за изчезналата газова... Говори се и за турски поток и за всички останали важни теми. Тази тема сега стана най-топ темата. Тази тема не е била първа новина вчера в новинарските емисии. И нарочно плашиме хората, че има някакви мигранти, които тичат с прътове. Ама вие, госпожо Василева, защо не отидете наистина в Овча купел? Ама какво да отида, аз работя с тези хора, защото вие казвате... Ето, мога да ви дам пример. Вие бяхте кандидат-депутат от 25-ти МИР, където се намира район Овча купел. Да, и съм била депутат в двата къси парламента, но искам да ви кажа нещо друго. Преди това бях, ето момент, за 15 дни депутатство не съм внесла за законопроекти. Не, вие не сте журналист обаче. Ние тук сме събеседници, общински съветници. Точно така, и може да събеседваме. Нямат само журналистите право да задават въпроси. Ами ето аз бих ви задала един друг въпрос. Не знам кой ви е сложил като опорна точка. Вие сте човек, който работи с информация. Отново се обръщаме към двамата. Вие работите с информация. Госпожо Василева, моля ви само, наистина, аз мога да ви оставя и да си говорите. Вероятно ще бъде интересно за зрителите и в един момент обаче ще се изнервя, защото нищо няма да чуят нито от вас, нито от вас. Знаете ли кое е най-важното, за което настояваме и за което ще настояваме да се случи по време на извънредното заседание? Как се решава? Първо да разберем какво е направил кмета, защото той 5 дни и повече мълчи. Това го разбрахме, така. Разбрахте го, но ние така и не го видяхме. Мога ли да отговори от него? Госпожо Василева, много е лесно да пускаш статус си за това, че си сменил 100 кружки и че ще защитаваш старата страна. Аз ще ви помоля някакси да влезем в конкретика. Кой осигури охраната сега в момента? Тази е охрана, която е осигурена на центровете извънредната охрана. Кой е осигури според вас? Ами то остава да не си свърши работата, ами, която има проблем. Ами осигури господин Васил Терзиев. Ами нека да го кажем. С статуси във Фейсбук. Знаете ли как се господин Георгиев реално пусна статус във Фейсбук, че ще се свика? Той дори не е направил заявление към председателя на Столичен общински съвет да се свика извънредно. Аз председателя на столицата. Ама не е да разговаряме, има си административна практика. Да ви кажа, надявах се тази дискусия да бъде извън политическата окраска и да говорим за всичко това, което гражданите се тревожат, политическата окраска, госпожо Инджова. Защото когато нещо не им отърва на продължаваме промяната демократична България, това пак е продължаване в тази посока. Не, те се опитват да се скрият главата в пясъка или да изчакат темата да изтече в канала и да не се занимават с нея. Защото, знаете ли, има наистина непопулярни теми, които не ти трупат лайкове във Фейсбук и господин Василев и господин Терзиев няма да имат лайкове във Фейсбук, ако засегнат такива теми, когато става въпрос за даване пари от държавния бюджет и да си свърши кмета работата. Но да, когато ти си избран за кмет, ти трябва да отговаряш и за сериозните, така, и за трудните теми. Разбрахме, че трябва да искаме има следното нещо. Охрана, която да бъде сложена от полицията или жандармерията там, възможно най-скоро, за да може да се гарантира сигурността на хората в района. Видеонаблюдение, което да бъде пуснато. И нашето настояване е хората в този център, които са млади мъже или млади момчета, да бъдат изведени от този гъсто населен район, за да не смущават живеещите в района. Това са трите стъпки, които трябва да бъдат предприети. И се надявам и столичният кмет, и общинските съветници в най-голямата група също да си свършат работата. Сега, по отношение... Пресечни точки имате ли? Имаме пресечни точки. Много се радвам, и ето наистина да ви кажа какво е свършено. Охрана има вече. Ама е частна иначе фирма, нали? Така на казвате? Частна фирмата е охраната, тя е по закон. Говорим, че има патрулиращи коли, които са осигурени и които ще наблюдават сигурността на тези центрове за настаняване. Другото интересно е, че от близо година Държавната агенция за бежанците има желание да изнесе голяма част от тези хора, които са настанени в Овча купел, защото мястото на един такъв център не е между блокове и детски градини. Няма какво да си говориме, нали, празни приказки. Това е истината. Те трябва да са в по-широката периферия на града. Тоест, тук имате пресечна точка. Да се намери помещение, където да бъдат изведени тези хора, да се осигури. Но това не е работа на кмета господин на София. Господин Хекимян, имате ли пресечна точка? Реално това е работа на Министерския съвет. Нали, това не е работа на господин Терзиев да намери помещение на Държавната агенция за бежанците, където да изведе тези лица, които виждам, търсят отново убежище. Бягате от отговорност. Защо? За това на кого е работа и на кого не е работа и прехвърляте топката към държавата. Господин Хекимян, няма как да се нагърбиме с неща, за които не отговаря кмета. Дайте да бъдем реалисти. Но има инициатива. Ама той е направил достатъчно. Ние не казваме господин Терзиев да отиде и да намери сградата. Ние имаме. Вижте, ние работиме. Колко писма подаде вашият районен кмет до Държавната достатъчно агенция за бежанците достатъчно за преместване? Имаме достатъчно. Еми, мога да ви дам списък. Ако имате такова желание, разбира, ще направим питане до господин Стефанов. И другото, което е. Има механизми, през които могат тези хора да бъдат изкарвани и социализирани. Има механизми, които се плащат от Европейския съюз. Пари, които ние връщаме години наред и работиме тайно,
както се казва, за да не би да възникне такъв тип, как да ви кажа, чувствителни теми, нали, че тези хора са изкарани. Знаете ли, че тези хора са получили закрила? Те не могат да бъдат вкарани в лагери, в които не могат да излизат и да напускат, защото все пак има международно право. Тези хора имат правото да пътуват, имат правото да работят в България, имат правото, абсолютно право, нормално право да се прибират и да излизат в определени часове. Ние имаме задължение като държава, член на Европейския съюз, да съдействаме за тяхното социализиране, а не да ги затваряме в някакви центрове. Защото знаете ли колко кмета работят по програма ФУМИ за презаселване и релокиране? Нямам никаква представа. Работел е един единствен кмет по времето на управлението на госпожа Фандъкова, един единствен на район Витоша. А пак връщате обаче към друга територия. Ама не искам да ви кажа, че по механизмите за решаване на проблема. Вижте, не, момент, и слушайте ме, господин Хикимян, и ще разберете, защото ние явно говориме за неща, като не знаем фактологията. Има механизми, по които това нещо да се случи. Тези хора, 400 човека, как могат да бъдат разселени, как могат тези хора реално да бъдат социализирани, а не държани. Ами да заработят. Ами айде, ние направихме една среща с районните кметове преди 20 дни по тази тема, преди да възникне този конфликт. И знаете ли, сега в момента кметове, които се съгласиха да работят по тази програма, ми се обаждат, и то кметове и на ГЕРБ, ми се обаждат и казват, ми как ще взема аз сега, нали, такива бежанци, като утре мога да нали, точно тази чувствителна тема да се върне като бумеранг. Тук отново виждаме какво може да се направи. Как може да се направи. Тези хора, които управляват района, например, вашият районен кмет, той е и от предишния мандат. И той също Витоша трябва да каже... Витоша не е така, например. Говорим за Витоша, говорим за район Овча купел в момента. Да, район Овча купел работи по тази програма и искам да ви кажа, че кмета иска... Запитвания до държавата, знаете ли до Министерски съвет? Ми, вие не знаете. Много пъти. Искам да ви кажа едно нещо. Вижте, центъра не може. Държавната агенция за бежанците е имала желание. Иска от кмета на София. Искала е от министър-председателя, искала е от областния управител. От кой министър-председател, защото доста се смениха вече през последните 3 години. Да. И всъщност, вие дължите... Ама има кореспонденция между институционална, която е. Вие, когато бяхте депутат, внесохте ли, няма значение, внесохте ли предложение за това да има повече охрана на границата и да има охрана пред тези центрове? Кирил Петков, като министър-председател, внесе ли такива предложения за изместването на мигрантите? Всъщност, продължаваме промяната са тези, които трябва да отговорят на въпроса, защо в този център, където е имало майки с деца и семейства, които не са били проблем за хората в района, и те казват, ние тези хора дори сме им помагали, там са настанени младежи. Те трябва да отговорят на този въпрос. И знаете ли защо? Защото въпреки че отговора пак ще е такъв, какъвто е и въпроса, не. В политическа дискусия сме сякаш предимно, отколкото в защото нещо, тази тема се нажежи политически. Вижте, тази тема се нажежи поради много причини политически. Отговорете, защото сме на финала. Тази тема е основна за цяла Европа. Мога да отговоря само защо. Защото хората, които идват, младежите, мъжете, които идват в тези центрове, те могат да предприемат това пътуване. Те после издърпват семействата си. Те не могат да тръгнат с малките си деца, с жените си, нали, с многобройните си семейства. Тези хора се събират на границите. Имате ли статистика колко хора са се изтегнали семействата? Мога да ви кажа, че 40, в момента има 40 заявления за събиране на семейства. От 400 души в центъра, 40 има заявления. 40 са в момента, които се обработват. Искам да ви кажа, че вие не сте за... Ето, вижте, господин Хикимян, ние използваме тази тема и не ни прави чест и на вас, и на всички, нали, говорещи по темата. Благодаря ви, че си признавате, че политически се говори по темата. Има решение, между другото, не аз ви призовавам да отидете във вашия Ние като общински съветници ще направиме работна група, ще поседиме трите центъра, ще видиме, ще се запознаеме, защото ще ви кажа, че в Овча купел условията, при които живеят тези настанени и търсещи убежище хора, са безумни. Абсолютна свинщина. Без ток, без вода, с постоянни аварии. Финални думи от двамата. Ами тя фирмата, която води в момента охраната там, казва, че има и дървеници. Наистина, ами има, условията са кошмарни. Да. И ние търсиме вариантите. И вариантите само, трябва че, да се търсят не с публичен натиск и протести. Трябва да има сериозна охрана. Трябва да има сериозна охрана. Защото, знаете ли, онзи ден, когато е възникнал проблемът в бежанския център, е отишла една или две патрулки, 4 души, как да спрат 20 или над 20 души, които не са били 20, тръгнали са с сопи и с ножове. Те са тръгнали. Вижте, знаете ли как е възникнал
няма проблема. Камери, ето да ви кажа. Наистина, в момента, в който много лесно възниква... да наречете не, всичко спекулация. Защото аз съм говорила директно с хората, които са от този център. Вие не сте. Вие сте говорили с гражданите. Какво казват и ще ви кажа, случай... изкарали са се двама младежи заради висока така музика. Изкарали са ги навън, съответно охраната, която такива са и правомощията, тя не може да, за да не се развива конфликта. Съответно са се сбили, нали, помежду си две групички младежи от едната и от другата страна. Дошла е полицията и те от стрес, защото тези хора са увредени и бягат от война, са тръгнали да тичат. Охраната на центъра извежда бежанците навън, за да не носи отговорност за това, че те се бият вътре. Когато те се бият отвън, отговорност носи полицията. Полицията, двама или четирима полицаи. Защо как да анализираме това нещо? Аз не мога да разбера, защото тичат, това е защото тези отношение хора, имат МВР тук. Защо ние го анализираме с вас като общински съветници? Не мога да разбера. Има отговорност и кмета и отношение. Ама какво е отговорност има за центъра? По закона за местното самоуправление кметът носи отговорност за сигурността в града. Когато гражданите казват, ние виждаме, вие ме прекъсвате през цялото време, наистина не може да се говори с вас, но в конкретния случай тези хора тичат с сопи и с ножове и се бият по улиците. А в Люлин не тичат хората с сопи. Искам да ви кажа, че проблемите за сигурността в града ни не е само около бежанските центрове. Само да, искам да ви кажа, да проблеми имаме. Подкрепа може, кмета може да поеме отговорност за 3 месеца. А искам благодаря да ви кажа, ви, връщайки се назад 10 години, малко отговорността се размива. Отново сменяте темата. Темата е тази, че ние трябва да намерим възможност първо в центъра да се охранява, да има видеонаблюдение за спокойствие на хората и за да не се спекулира с темата, тези хора да бъдат младежите и младите мъже. Много ми се иска да не се спекулира с темата. Някакъв по-безопасен район. За съжаление, с темата се спекулира. Точно. Всява се паника и напрежение. Силно се надявам това нещо да не продължи в степен, в която наистина да възникват вече такива чести сблъсъци. И следващия път, когато ви видя, защото ще ви поканим отново, много ми се иска да не говорим само на политическата платформа, която е разбираемо и ясно. Вие сте политически опоненти на терена, но когато трябва да се решават проблемите на софиянци и на вас, защото всички ние живеем в София, искаме по-добър град. Аз ще поканя господин Хакимян заедно. Имаме пресечни точки, разбира се. Заедно да работим в този казус. Точно ще работим заедно в този казус, но когато става въпрос наистина за вършене на работа, тези, които вършат работа, показахме кои сме. ГЕРБ СДС с внесения проект. С внесения проект, който днес ще се гледа на първо четене. Сега ще проследим. Нека да проследим как ще отговори министъра на вътрешните работи за възможността, която МВР трябва да осигури. Аз съм много заинтересован и ще проследя наистина дебата в зала. Аз ще ви поканя да разговаряме с гражданите в Очакова. Аз ще ви поканя да направим една работна група, за да посетим центровете и да излезем с някакво решение. Защото има план за решаване на този проблем. Искрено ви пожелавам наистина политическите опоненти. Останете си такива, но работете заедно, когато наистина има защо. Просто темите не трябва да бъдат подценявани. Ние не сме подценили темата. Вие дигнахте в пространството. Благодаря ви. Уважаеми зрители,